Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е поредният ни епизод, поредният ни клип на играта Hearthstone. Влизаме отново в двубой на арената. Трети клип за днес ще играя, докато не загуби още веднъж на практика. Което може да бъде в този дуел. Никой не знае. Пред не се пада. Говорят и опонент, добре. Само не... Валира! Versus Валира! Добре... Watch your back. I will be your death! Добре... Махаме две чудовища за 5 мана. Добре, доста добре. Плюс... Добре... Добър... Наш рекорд. И веднага изкарваме герочето. Той се пуска дагера, че ни махне чудовището най-вероятно. Напълно настройвам. Не знам как бих му казал, бих написал well played. Можем да си подхраним friendly minionче. We must cleanse the sun well. Ще го направим. Така. И разбира се, нека да му дупам малко дрешките. Дали. Може ли да чукаме часовника, май не. Бързо врата, защото им писна. То да не заспава човек. Hello! Hello! Е, сериозно, айде да е, какво става са? О май гад! Еми да, няма да е лошо. Айде, остав тука! Това си беше мистерия на тази на човека момент. Така... Мисля, че е добре да си сложим таунта. Тадинго! Дали да не го сложим това пиле? Не, сега няма. Винаги може да го сложим с нашата монета, която имаме за плюс едно мана. Сега толкова пак толкова се бави. Ще бъде само един епизод, само един дуел за клипа, защото... Това тук трябва да е за сарендъра, нали? Ара, бе. So many options. 22, не му остават 21 карти. Аре, бе! Да фак, бе, човек, против мен цял век. Мисли се за силен с този Assassin Blade. Имаме това. Силни сме.
Here we go. Бум! А така, да си дойдем на думата, да му вкараме 8 щета. Опитвам се максимално бързо да приключа с двобоя, обаче като гледате опонента колко ми помага да свършим бързо, ми става ясно. So many options. Между другото, точно 4 часа е. Биеме камбаната. И без това то ще се забави още докато стане 5 часа, така че 5 часа ще биеме пак камбаната. Иначе наистина точно 4 часа в момента. Да, наистина трябва да решиш скоро, аз защото и постоянно чакам. So many options, да. Избери една опция. Big one! Добре, профи, чакай да свърши времето, няма проблеми. Това беше много жестоко. Това беше много жестоко, по страна, Ватко. Така. Какво ще направим ние сега? Enter the shadows. Не! Enter the shadows. Даваме му на нашия приятел Стилт. Знаете ли какво? Here we go. И да се надявам много скоро приключа с тел, защото ми пристава да го чакам тоя супер досадния, супер буферинг, което така доста дразнещ. Какъв жен ще е тоя, батко? На максимум едишн, така. Глери, брат. Глери, брат. Blood and plunder. За какво говориме, батко? Жен 6 и печагата на максимум едишн. Аре, бе! Фак, са просто нападай. So many. О, мък, то много ме дразни. I must attack the minion with taunt. О, да, верно. Е, мами, не ми се иска да попраскам тъй демидж на героя. Here we go. Така, това трябва да махам от таунта. Вкарвам 3 демидж, за да може таунта и да такова това да го унищожим и това да такова пак да унищожим таунта. А той не е куков, няма да ми напада чудовище, аз нямам таунт, така че той няма никога да ми напада чудовище. Аре, фак, бе, сериозен ли си, фа? Нека пожеше на малко. Нека пожеше на малко, няма никога. Okay.
is our town, scrub. Give that minion a turn to get ready. Here we go. Абе, не искам да му вкарам още три теми, че героя те така за нищо. Да, фото на този скрипнат. Дето не цял ден просто. Направо... Аре, бе, човек, то не мога ли да му кажа да побърза малко? Не мога. That's not a valid target. Here we go. That's not a valid target. Seriously? Here we go. I can't do that. But I've stopped starting up this plan. Загубихме дуела доста безславно. Добре, просто напариш чудовиш, което има 7 атака и това е човек. Какво толкова му мислиш, бебат? Е, паси! Oh my god. Тук няма ли нещо хария баца? Don't mess with Tusker. Гледайте колко е хубен той. I usually work alone. Абе глупако мощно да ми пари. Е бати жен ще е тъп. That was your third loss. Use your prize key to see what you've earned. Good job. Feel free to try another run in the arena if you've saved enough gold. Да видим сега тук пакчето, какво ще ни даде и ще приключваме с този епизод, наистина много време. 15 минути влизо си за един дуел. Каза паладина, give a friendly minion divine shield. Добре, дава на приятелско създание щит. Така, това е за шамана overworld. За warrior-а е quick, така. Слага оръжие, две атака, две защити. Това е за магиосника. When your opponent casts a spell, countered. Когато, нали, когато опонента ни използва някаква магия, ние контрираме. И последно е за мошеника. Прави две... Да, така, те имаме даже. И добре. Това ще бъде за този епизод. Надявам се, че се въплявали. Давайте ключите на клик, споделяйте, успеете и се абонирайте за моите канали. Довиждане до следващия път.